Така, малко по-будни сме от пред малко. И сега, както казах, трябва да оправим това недоразумение, защото е все още въжнещо, със сигурност вече се е накадрила и ще откача. Защото е вързана с крънчи. Така че, мили хора, сега ви пожелавам приятно гледане, приятно смеене, защото подозирам, че ситуацията наистина ще е комична. Така че, приятно гледкане! Мгм. Това му се вика да си овца. Така. Като много добър професионалист, особено като стане дума за собствената ми коса, това е някакъв пълен ужас. Това нещо е пародия на грижа за коса. Косата ми е супер гадна, изтощена. Но това е нормално. Как няма да е изтощена, като аз я третирам с какво ли не. И то не с някакви готини работи. Аз я реша както ми падне. Ма дали ще се проскува като кокошка, няма никакво значение. Важното е косата да е сресана. А тази коса не е ресана от, я знам, може би една седмица вече, защото постоянно я връзвам и ми трябва да я реша. Защото за какво ми е да изглежда добре? В смисъл, за какво ми е косата да изглежда добре? За какво ми е да бъде пусната постоянно? За нищо. Да, ама, положението е... Браво си е лайката. Не обичам да е толкова бухнала, не обичам да приличам на овца. И външно, защото вътрешно няма как да скрия това, че съм овца. Само дет не мога да кажа бе, ме или там каквото е. Осигурява защита и естествен глас, без да отежнява. Напръскайте от разстояние 20-25 см. Разнесете с гребен по цялата дължина без корените. За съвършена гладкост използвайте преса за изправяне на отделните кичури. Не пръскайте в очите. Важно. Тама си го бях помислила, човек. Пак няма да стане. Какво пише друго? Яко. Да видим. Чакай. 9 пъти. Това що ми реши на банан? И защо чувам балончета? Някой ми писа току-що. Пише с гребен. Петя няма гребен. Ко стана сега тук? Добре. Това видео ще има доста да се реже, защото могат да се чуят изрази, които не са подходящи за деца. И все пак, понеже не сме инфлуенсъри с детска аудитория и не искаме по никакъв начин да накърним общността на YouTube, е по-хубаво да го зарежем. Но обясненията ще ви ги оставя. Така, връщам се след една минута, трябва да си взема нещо наподобяващо гребен. Какво е кристали за коса? Даже не питах за какво се ползват, разбирате ли? Ще използвам лилавото, защото има бодлички. Никога не съм разбирала нито продуктите за коса, нито продуктите за кожа, нито продуктите за тяло. Аз използвам
Най-обикновен душ гел, който е разфасовка почти 1 литър, ако не повече. Решила съм, че просто започвам да се уча. Защото сега хора могат да си облекат тениската, на която има Гарфилд, и Гарфилд казва I don't care или нещо от сорта, и хората ме мислят за 12 годишна. Братовчетка ми, хора, братовчетка ми сега е 8 клас. И нейни приятели ме видяха и бяха нещо от сорта на Гърл, ти си по-голям от нас. И аз бях, да, по-голяма съм, да. Да, не ми личи, да, продължавам да си гледам анимациите. Така. Той шатце, матце, заглаждащо работче, май не върши много работа. Ей. Не е перфектно. Но като имаме преди този бухнал. Добре. Има някаква разлика. Така. След като се изподрахме с лилавото, отгоре си виждам пътя как не е. По принцип пътя ми на косата не е равен. В смисъл, аз не го държа равен, не е по средата на главата, не ми харесва по средата на главата, но отгоре виждам как има 2 кичурчета, които го развалят. Е така. Така. Не е зле. Казах ли го вече? Така ли? Не знаех. Окей, добре. Сега. Това нещо трябва да го оправя. Но преди това, сега какъв е смисъла да си връзвам косата след като вече съм я сресала? Сега ще ви обясня. Смисъла е, че съм толкова саката, че ако тръгна да реша другата част от косата, сега, след като съм сресала тази, съм абсолютно убедена, че под някаква форма, някъде нещо ще се заплете. Какво направих сега? Аз вече, като ви казвам, че съм много зле, някои от вас не ми вярват. Тъй, май първо напръсках, после ресах. И сега великият въпрос е, двете страни на косата ли се ресах преди малко? Знаеш какво? Просто пръскам. Къде е това? Това продължава да мириш на банан. Но то най-вероятно за тези 10 минути не може просто да се промени аромата. Тъй. Това видео ще бъде дълго. Ау! Имам приятелки, които просто казват, що косата ти изглежда невероятно. Косата ми изглежда невероятно. Косата ми е последното нещо, за което бих се погрижила, честно казано. Защото тя постоянно е вързана. Тя е вързана постоянно, за да не ми влиза в манджата докато ям, за да не ми пречи докато готвя. Последния път се опитах да я запаля, защото беше пусната. Косата е нещото, което просто си седи там. За красота. Буквално. Само, че една приятелка е права, че за да бъде и за красота, пак трябва някаква грижа. А какво прави Петя? Петя нищо не прави. Трябва ми бести, което да е гърли. Или поне да има някаква стабилна... Какво да има стабилна? Да има някаква стабилна грижа за косата с минималистични продукти, не много скъпи,
не много фенси, не инфлуенс от TikTok, YouTube, Instagram и Telegram и каквото още се сетите там завършвато на Ами. Нищо друго не искам, разбирате ли? За мое успокоение да не се чувствам прекалено търкаме от смърфовете. Така. Сега. Хващаме отново четката. Аз съм много, много зле в това отношение. Тъй, оправихме до някъде тази пародия на Гнездо. Даже и за Гнездо не мога. Изправихме я, глейзнахме я, глац спрейнахме я и какво ли още не я направихме, за да изглежда една идея по-добре. Само, че сега имаме един проблем. Сето това нещо, което по принцип е аксесуар, трябва да си оправим пътя. Ау, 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 ау. Аз като ви казвам, че съм много зле, вие не ми вярвате. Като изключим факта, че много се скубя, мисля, че шатце, гладце спрея много ми харесва. Какво ще кажете? Какво ще кажете? В общи линии това беше. Ами... Чао!